Здравейте, драги зрители! Отново сме с предаването Алтернативи. Къде е била България в не толкова далечните години, 50-те години, 40-те години на миналия век, в Европа, в сектора на овощарството, зеленчукопроизводството, земеделската продукция? Може би сме били едни от най-водещите, може би сме били и водещата страна в този сектор на икономиката. Тази вечер ще говорим за овощарството и имам удоволствието да ви представя двама гости при мен. Професор Домозетов, който няма нужда от представяне, за всички вас, тези, които имате познания в тази област на българското селско стопанство, и господин Димитров, който е практически в момента и владелец на 60 декара овощия, и пряко организират вид кооператив, такъв, който да си помага, който да направи по-ефективно и самото производство, но най-вече самата реализация. Много се радвам, че сме заедно, уважаеми господа, тази вечер. Господин професор, за да не засенчим младеща, аз предлагам да започнем с господин Димитров, защото плама е в тях. Те са... не могат да го извършат. Точно, не може да подскажеме. Да подсказваме и да помагаме. Господин Димитров, може ли сега с няколко думички, преди да минем същността на въпроса, и между другото всички вие, които имате дори няколко дравчета в градината си, ще научите много неща от тях. Дори тези, които искате да направите нова овощна градина с нови растения, които биха могли, нови овощи, които биха били по-добри според вас или модерни, защо не? Така че слушайте. Задавайте вашите въпроси след това на имейла на предаването и господин Димитров, вие сте. Първо, кажете, как така и от кога сте в този бранш? Ами, занимавам се от 15 години с по-специално черешо производство. И мога да кажа, че се справям доста добре, нали, с отглеждането на черешите. Но напоследък, в последните години, доста нещата стават все по-тежки в бранша, нали, като цяло. В последните 5 години цената на черешата се е сринала тотално. Имаме, може да се каже, че имаме вече свръхпроизводство на череша. Не съм много съгласен. Само да леко да ви прекъсна, за да може предаването да бъде по-интересно за зрителя. Ние, купувачите и любителите на череши, които консумираме, си купуваме доста скъпа череша. Вие обаче казвате, срина се. Значи някъде по средата има нещо, някой или някакъв механизъм, който не е добър механизъм. Не е добър за тези, които консумират, защото аз съм плащал череши по 8, по 9, по 10 лева. Нали? И като вас, които пък сигурно под левче са ви изкупували череши. Да. Така ли? Така е. Да. Проблема е, бих казал, в това, че специално черешо производството е отрасъл, който примерно си го изградил преди 15 години, а за тези 15 години се тотално се е сменил пазара, тотално се е сменила глобалните изисквания за търговия, и в този смисъл ние сме малко отпаднали така назад. Остаряли са берачите сме, да. На череши. Някои вече от новото поколение не искат. Не може да предложиме ние тези хубави череши, които искаме на пазара, едрина, качество. Нашите стопанства са разфърлени, малки, бедни, така да се каже, няма техника, няма какво да, с какво да обереш, с какво да пръскаш, и не мога да произведеш тази хубава стока, която струва примерно 3 лева или 5 лева. Уважаеми зрители, господин Димитров ви охарактеризира това, което вие знаете. Той ясно показа, и вие сте така, и вие имате малки, сигурно, малки масиви или отделни производители, а
обаче с тях след малко ще говорим как да направим нещата по-добри. Какво е необходимо, за да може всички вие, производителите, да се организирате така, че да получите от едни и същи насаждения по-добри резултати, по-добри пари и желание да ги доразвивате. Господин професор, вие сте на ход сега. Аз ще почна малко по-далеч. Овощарството като подотрасъл на растениевъдството, то не е създадено за да нахрани гладния, а то е по-скоро да засити капризите на човека. Тези капризи, които са най-различни за всички. Ето тук идва вече и неговата особеност. Ние трябва да внимаваме какво ще предложиме. А именно тук, както каза колегата, е особения момент. Момента, където трябва да издигнем ролята на самата продукция, която произвеждаме. От една страна да произвеждаме евтино, от друга страна да бъде качествена и да бъде продаваема. От трета страна трябва да се намери механизъм, който да организира продаването вече получената продукция от производителя до пазара да стигне. Това е истина. Нашите граждани, софианци и други градове ядат череши, ама по 3 лева, а ние ги продаваме по 60 стотинки. Това е нещо, което трябва да се преодолее и тук намесата на държавата е категорично. И важно, за да се тръгне. Другите страни на Запад този период са го преодолели бая отдавна. Като всички предприятия, които са за съхранение, за заготовка, пакетажни и други производствени мощности, са били създадени много отдавна. Ние имахме такива подобни Булгар плодове. Например, аз ще говоря за Кюстендил, ще кажа, а мога да цитирам неща и от цялата страна. Имахме Булгар плод за 5000 тона продукция да се прибере. Имахме цех в Копеловци, цех в Невестино, цех 4, номер 4 в Кюстендил и вакуумна фабрика за преработка на тази продукция в компот на 3 смени по 100 души денонощно работеха, за да приемат продукцията от Кюстендил. Сега напоследък имаме спад. Демокрацията не завари с 1 290 000 декара. А сега ние сме на половината на това. И имаме потенциал, значи да изградим овощарството още толкова. Второ, овощарството е добило първия си вид и първия си ход. 13 000 декара е имало при освобождението в Кюстендилска община, региона. Сега то се разви повсеместно в цялата страна. Това е правилно. Но не бива да забравяме и факта, че България над 60% е планинска и полупланинска. Тези площи в тези райони, планинските и полупланинските, са подходящи много за овощни насъждения. Не за овощни насъждения, които дават най-много, най-качествени, но дават най-ефективни плодови продукции. Кюстендил има годишна температурна амплитуда 71 градус. И точно тази амплитуда дава ония ароматични вещества на плодовете, които ние печелим всички анонимни конкурси. За тях и където по света кажат кюстендилска череша, ябълка, се знае кое е. За да може да се ползва това благо, трябва да има приоритети и самите програми, как да се организира това производство. Сега напоследък ние говориме за интензификация. И то много голяма интензификация, аз дори на моменти казвам дива интензификация на производството. Ще струпаме, стигнахме до там, има един случай,
50 кг повече тор е дадено, за да се получи 100 кг ябълки. Това не бива да се случва. Ние трябва да търсим рационалния подход. Трябва да намерим сортове, които са устойчиви на болести и неприятели. А именно тук е ролята на институтите Кюстендил, Пловдив, Овощарски и станциите Дряново, Поморие, които са в цялата страна. Те могат много да помогнат за правилното развитие и райониране на овощите. Но да стане това, трябва да се види как ще се помогне на самите земеделски производители с проекти. Проекти, погледнете, сега се печелят само интензивни и суперинтензивни насъждения. Нерационални и разумни овощни градини не са получили, един не е получил. Аз поне не знам да има проект. Затова към фонд земеделие трябва да настъпи една сериозна промена. Там трябва да влезат хора, експерти, които познават конкретните месторастения в България. България от 0 до 2000 метра развива земеделие и овощарство. Там всяка долина, всяка котловина е със своите особености. И ако искаме да имаме ефект, да помогнем на този растителен организъм да даде онова, което искаме, защото дървото не е пригодено специално да ни плододава. То е пригодено да се развива, да продължава рода си. А ние искаме да го накараме да плододава повече и обилно. Това може да стане с разумната намеса на двете страни. На науката и на производството. Така, понеже казах нещо за Института по земеделие Кюстендил, той е създаден 29-та година. Имах честа да бъда повече от четвърт век директор на института и съм запознат с целия период на прехода, който наричаме славния ни преход, който ми се видя като поход, не преход, но както да е, това е мое мнение. Става въпрос за друго. Овощите, трайните насъждения не траяха 4-5 години, та и 10 някои, и почнаха сами да отпадат и да загиват. А овощното дърво е като индиански възлопис. На него е написано всичко. Има една малка подробност. Трябва да можеш да го прочетеш. Умееш ли да го прочетеш, ти ще кажеш на хората как могат да помогнат за това насъждение да даде плодова продукция, продукция, която е необходима както и за едрина, така и за друго. В това направление Института по земеделие Кюстендил работи в продължение на 90 години вече. И тук са създадени сортове череши като Данелия Стефания, които по-късно цъфтат, а озряват почти с един от основните сортове, който беше Бинг до сега. По този начин ние реагираме на късните пролетни слани. Тези сортове ги харесаха в Китай и закупиха лицензите за производство от нас. И произвеждаха. 13-та година ги дадахме да се произвежда. Същевременно имаме ябълкови сортове, устойчиви на основната болест струпясване по ябълката. С кръстоски между флорина и други, макфри и други, получихме устойчиви сортове. Това е да намалиш пръскането от 20-22 броя, които се правят в хранината, на 6-7 пръскания е много нещо. Всичко това, ако се приложи и се съчетае с колегите, казвам, производители, тези, които там на место са заложили живота и себе дори за това производство, ние неминуемо ще получим добри резултати. Прекрасно е това. И най-важното е, докато казвате тези думи, уточнихме какво се прави сега, но най-важното какво трябва да се направи. И ако приемете, дето се казва, протегната ръка от нас, и с вашите знания можем да предложим в новата програмна схема и в новата стратегия за овощарството, която може добре да бъде пипната, преработена, правилно очертана, да се субсидира това, което е.
устойчиво, най-ефективно, уникално, рекламиращо България, показващо най-доброто. Тоест, защо трябва да се субсидира на калпак? Да, тези, които вече имат, трябва да им се помага. Но от тук нататък, ако се създава нови градини, нови сортове и ново, как да кажа, ново производство, нови насаждения, да бъде такова, че да помогнеш на този желаещ да получи по-високи добови чрез вашето знание. Да. Като го препоръчат в тази котловина, в тази долина, съобразявайки се с слани, с време, с падове на температури, с други, това е за теб. И помогнеш ли му, той ще бъде благодарен, ама след 4-5 години, когато вече има ефект от това. Точно така. И когато субсидията се дава за този, който стриктно спазва програмата, сортовете, начин на обработка, всичко това, което е описано като в една пътна карта за правилност на действията, указания, алгоритъм за правилност на действията, то тогава ще бъде ефективно и за производителя, и ще бъде ефективно и за България. Защото сега, драги зрители, когато имаме лоша реколта, имаме лошо време, казваме държавата да помогне. А не е ли по-добре първо сами да си помогнем, чрез вслушване в хората, знаещи и можещи да помогнат още при стартирането на инвестицията, при замисъла на инвестицията, при програмата. Ето, примерно, Димитров ще можеш да помогне за цялостния икономически анализ за това как практически голяма част от нещата да се намалят, съкратят или малко повече разходи, но после по-големи приходи. Обаче професора, екипите като него, или по които той е създал, или хората, или пък ако помогне да направим цялостна стратегия за обобщарството, да може да каже какво да се съди там. Не, аз искам еди кой си сорт тук. Ами той може да не е за там. Ще споделя нещо с вас. Дайте. Преди години един от замминистрите, няма да спомена имена, каза така: Бобошо иска един земеделски стопанин да прави бадеми, бадемова градина. И аз се обърнах така и казах: за какво ще ги гледа, господине? Това заместник министър на, сигурно е бил на културата. Най-вероятно оттам е. Да, оттам е. Ако е на земеделието, няма значение, да се запуши ушите в момента, той е заместник министър. Да. Ние, казва, сме длъжни да помогнем на този стопанин и що ми иска бадеми, бадеми ще сади. Браво. Гениален. Той да. Кой го е назначил? Той е заместник-министър. Браво. Както да е. И обърна си и казах: да, освен ако оглеждаме декоративни растения, бадемите или за дърводобив. Но той, ако получи една кошница бадеми от това насъждение, ми кажете, защо да му идисваме ние да затриваме субсидия там? На този въпрос никой не ми отговори. Значи, аз... Това е силен въпрос. Ако съм бил въпрос на вас, щях да кажа следното. Господин замминистър, браво, съгласни сме с тази ваше указание и ви моля в писмен вид да ми ги дадете. После, моля писмен вид указание, как да ги гледаме, как да ги съдим, какъв сорт, какво да правим. И ви моля, от тук нататък ние стриктно ще се съобразяваме с вашите указания. И ги лепваме тези указания с тези заповеди на челно место във всеки институт, за да може да разберат какъв велик замминистър имаме. Така, за да не изместиме въпроса, да го оставим. Да не го направим шегаджийско предаване. Така, да. За мен, според мен, е много важно да се изгради стратегия точно такава. А именно, там къде да се субсидират съответните култури. Не само овощите и житни, и всички култури, зеленчукови, там къде ще са най-рационални за отглеждане и най-леко ще получиме по-високи добиви. Не всекъде, защото ние сега по браншове работим. И ето за което предлагам Селскостопанска академия. Има потенциал и възможност със своите учени в момента
да направи нова стратегия, национална стратегия за развитие на културите в съответните райони по приоритети. Къде е, какво е приоритетно да се развива? И тогава вече фонд земеделие на тая основа да изгради новите програми и изисквания, кой, къде, какво може да се субсидира. А субсидията отиваща просто по направление. Второ, трябва да се субсидира на килограм ябълките, плодовете, а не друго 230 кг или 400 кг, щом подкаже и край, ние му даваме субсидия. Не. На произведеното количество, за да има стимул да произвежда този и да усъвършенства. В новата програма трябва да залегне и възможност тоя стопани, като стигне до известен период, това, което каза колегата, ето тук мога да подобра своето производство на тая площ, да му се даде възможност да има субсидия за въвеждане на новите сортове там. На тия места, съществуващото вече насъждение, как да се промени. Трябва да се направи преценка, дали трябва да се направи дълбока резидба, или трябва да се направи друго, или трябва да се промени. Или трябва да се изкорени, сега, или да се насъди ново насъждение. Дали така да е, да, или друго е, че да е. Но всичко това да мине по пътя на субсидията. Ние правим сега най-напред ограда, заградихме полетата, защото там най-лесно се дават субсидии, да, за огради. Да. Защо ние? Ние полето няма да градим. И ако има щета, то ще е до първи, втори ред. Оградата не я покрива, според мен. Тия разходи, да, за град. Това са пари, хвърлени на вятър. Да. Безпредметно. Така няма да се опазим. Дори и от зайците не може да се опазим. Което трябва да се внимава много при новите програми, какво ще субсидираме. Защото всеки получен лев от Европа, ние трябва да го превърнем в 3 лева. Да. 3 лева наши, като да има принадената продукция да остава тук, в България, тук да я правим. А овощарството, лозарството, зеленчукопроизводството са онези интензивни култури, които задържат хората по места. Демографския фактор. Ние ще помогнем, да, много селени да си останат на мястото. Като един от семейството, като работи, ще издържа 4-членно семейство. Аз тук ще разширя малко кръга. За ония фермери и големите, които ние изнасяме за рото суров вид, направо. Да. Не бива. Към проектите трябва да има задължително даденото населено място да си изгради ферма. Свиногорителна птице ферма или овощна градина и друго, там населението да не бяга, да остане на място. Да, да. Защото иначе сега се ползват 30-40 души и всичко заминава. Сега, сега стимулираме антидемографския фактор. Да. Сега стимулираме селата да няма никой и да има големи комбайни и да обхващат всичко няколко да села. Всичко да хващат и това да е. Да. И накрая питат, ама демографския фактор как се борим? Ами на нас всичкото ни е насочено срещу демографския фактор, както го казвате. Правилно. Това е много. Вижте какво записах от вашето, да, изказване. Стратегия. Обслужвана от субсидии. Да. Значи, ако стратегията не е направена, субсидиите изтичат потъл и неправилно, и потъват, и резултата от тях го няма. Мултиплициращия ефект. Ако обаче тази стратегия на вас ви е в главата, тази стратегия, още призовавам няколко човека, вие, които прецените да се прикрепят към екипа и да се направи овощарска стратегия. Възможно. Там имаме почвен анализ, да се знае къде, какво ще се прави, какво почва рестабилизация ще се направи на тези места, където ще се правят съответните му блокове. Климатичен анализ, температурно-климатичен анализ. Оттам вече да се направи сортови анализ, сортове на база това, което е. То това го има. Третирането на продукта. И да стане задължителен характер. И влиза някой, бай Иван, казва, аз искам бадеми в, примерно, Невестино. Да. Ха! Нямаш проблеми, бадеми в Невестино. Значи, гледаме, бай Иване, субсидия нула.
Пожелаваме ти успех. Точно така. Заповядай, твори, ние ще наблюдаваме твоя така ентусиазъм. А когато обаче искаме усилията да спестим на хората, науката трябва да бъде напред. И за почви, и за сортове, и за климатични възможности, и за възможности държавата да доподпомага транспортно там каквото е необходимо, и за пестициди там каквото е необходимо за обслужването. Но най-вече след малко ще се върнем на основната тема. Как ще ги сортираме, преработваме, обработваме, добавяне, природна стойност, пакетиране, съхранение и как да стигне европейския пазар, където аз лично, драги зрители, съм си купувал в Виена половинка череши от Сергия, беше няколко евро, 7-8 евро, 9 евро имаше друга, така малко по-едра, и българска, и от Кюстендил. И хората наредени на опашка, след малко, докато аз отидох, бях един от последните, които вземах, казаха, свърши, утре пак. И те питат, кога ще бъде там. Чакат, готови да купуват. Обаче, вие с по 60 декара, 10 декара, 70 декара, трябва организация, за да може и държавата да помогне. Така ли? Това е факт и това е нуждата, която сега, може би, на база селските райони, програмите по селските райони и други, могат да се намерят средства, ако решат да се възстановят тези предприятия по областите, които беха некога. Те беха Българплодове, се казваха, а сега може да е другаче, друг модел и постепенно там тези сдружения да са вътре да влезат, постепенно да ги откупат от държавата те. Да се откупат и тогава вече да ги управляват. Те ще си имат вече приоритети, направление на къде ще развиват, къде ще продават своята продукция и как ще се развиват те самите. Те ще си имат и специалисти, те ще си имат и разсадниците. Кои сортове ще се залагат там? Какво се търси на пазара? Ние вече показахме на нашите стопани череша 36 мм. Ама от канадска селекция, не от нашата, но ние нашите си имат други приоритети. Да. Те са за по-късните пролетни мразове, защото другите мръзнат. Не става. По едно време, при една голема суша, цялата английска селекция загубихме в института. Защо я загубихме? Ами, падна атмосферната влажност по 45 и те растенията загинаха. Това е. Да. Трябва да имаме наша адаптивна, която ще е ефективна в производството, защото и напоследък аномалиите в природата са много интересни. Дъжд Кюстендил от 2 месеца не е валял. Сега нещо завалява, пък то Русин не вали. И тези сортове трябва да се приспособят и към новите климатични промени, и към така, и към пазара. Сега, до тук маркирахме основно като стратегия, която обаче да бъде предложена от вас и аз предлагам в едно от следващото предаване, да кажем след 2 месеца, да направим предаване, в което да я покажем стратегията. Да я покажем и в нея да намерим място, както вие казвате, всичко, което е правилно, необходимо или за анализиране като местоположения, като препоръки по региони, какво да бъде. Защото аз съм сигурен, че вие сте човек с име и няма да помогнете на някой да се самоубие, да направи дадена продукция в Добруджанския край на нещо, което няма да върви. И обратно. Бихте помогнали със съвет и със акъл най-вече за това, какво е необходимо да направи? Но вместо да караме на парче, вие цялостно. За България цялостна стратегия, която се знае по региони, която заляга към фонд земеделие и казва в регион Невестино има субсидия за бадеми нула. Да не се мъчат хората.
да не се трепат. Безпредметно е да се бие в посоки, които именно не носят. Аз ще преведа още да. Един пример интересен. Имаше Плевенско, изпрати ме един от министрите да направя проверка на едно насъждение и да окажа помощ, съдействие, какво да направят, за да подобрят производството. Отидах, гледам. Работата не е добра. Защо не е добра? 3 годишни са черешовите дървета. Загиват, тотално загиват. Осмоляване, други неща. Почнах да питам собственика, той бая богат човек ми се видя. Обиколил света, харесал си растения от Нова Зеландия, градина видала. Там вали постоянно. Ага. Дайте. Сорта е от там, всичко. Взел си, накупил си човека с контейнери, пренесъл тук, създал 200 декара градина. Създал я, похарчил си парите. Да. Питам го, какво наприме, ти взема ли почвени проби? Какви проби? А. И аз приключих. Взех почвени проби, занесах в института, проверих. 3,8 киселинност. Да. Пеха. Да. И тая череша, тя умира. Да. Така. И отидах пак и му казвам, виж какво, отказвай се, това няма да стане. Вие не сте никакви специалисти. Дига телефона на министър и му казвам, къде ми ги пращаш такива? Аз виках, вика и други додеха, ама само аз се осмелих да му кажа истината в очите. И министър вика, ама какво става? Господин министър, вие се пак сте агроном. Може ли при 3,8 да се развива черешата? Минимум трябва да е 5 до 7 и нещо на махалепка, айде. Ама да върви към алкалност. Не съм видял такова да. Нещо. И той викам, остави го. Да, остави го, но в мене остана една тъга. Този човек е българин, може да е богат. Какво ще да е? Той е похарчил маса пари за едното нищо. А защо не можеше ли почвата да се алкализира? Не, това не може да стане. Не така. Може. Е на такъв човек сега, аз ако бях на вас, ще да кажех, айде да се хванем сега на бас. Същото растение, аз ще ви препоръчам на почва, пак около вас да бъде, но първо правим анализ почва. Да. И избираме съответната да почва. Второ, казахте преди малко в Нова Зеландия или къде, вали. Той поръчал ли си облаци? Не. Защото ако не си поръчал облаци, или да си прави дъждовална система, или че е без капково напояване, къде вървим? Няма да стане. Няма да стане. И казваме така. Ето почвен анализ, браво, тук отговаря. Ето тук ти слагаме насъжденията. Слагаме ти системата, която напоителната система. А, ей, тогава гледай да видиш резултат. Сега, вижте, действително не бива чак да стигаме до там. Другите хора и тези, ама губим които се един да. Желая си ентусиаст. Губим го. Губим го, що губим да го губим? Губим и средства, български средства, независимо, че са негови. Значи, но, на самоубийца, ако му помогнем, този човек може да бъде полезен за обществото. Да, друго направление. Друго направление. И не така. Да, точно. Сега, проектите се изготвят действително, взимат се почвени проби, основно в Пускаров или в институтите Пловдивски и Кюстендилски се анализират, проверяват се и тогава институтите дават съгласие за създаване на насъждения. Обикновено се слушват хората, защото това са трайни инвестиции. Не е нещо за тая година да насадим и следващата година, ако не бива, ще го махнем. А това е една перспектива 15, 20, 25, 30 години напред. Труден е погледа да видиш каква ще е ситуацията след 30 години, но крайна сметка черешата винаги ще се търси колко едра да е още по-едра. Това трябва да го знаем, това е критерий. За ябълката не е така. Ябълката трябва да е средна 150-250 грама, за да може детето като я вземе да изяде. Наведнъж. Иначе ще остане тук половината малко, да хвърля. Тук малко няма да се съглася с вас, защото същото беше и с ябълките. Спомнете си след ябълките. Искаме голяма ябълка. Да. Да, ама не всяка казвам, голяма ябълка е така хубава. Съгласявате се. Значи. Същото и ще стане и с черешата. Ако ние имаме кюстендилска череша, охайна, сладка, добре, лесна за транспортиране, издържа повече, благодатна и вкусна, аз съм сигурен, че
окото ще излъже да купи шедрата, а бе, за всеки случай ще купим нещо от дребната. И след това ще купуваме тази, която вече вкусовите рецептори ниво. За сега само ядрената е критерия. Само ядрената, нали? Ядрената. Като кажат хрущялка, край. Искат да им хрупа, като краставичка да им хрупа между зъбите и... да, добре де, пазара я иска. Имаме ли по-добро да предложим в момента? По-ароматно, по-захарно и с добро. Ако към момента имаме, казваме приоритетно, ще субсидираме него. Да. Виж, това може да се направи вече по приоритети, в зависимост, но с добър анализ на пазарите и с перспектива. Да. Имаме сортове. Ние, например, 25-та година на миналия век износа е започнал със сливи. Но основно за Германия сме изнасили оня сорт, който по-старите го знаят. Това е зимна златна парвена. А, я да напълно ще запиша да е. Зимна златна парвена. Пармена. Да, ябълка. От коле се отглежда в нашите земи. Аз мога да кажа един случай, който така не очуди след настъпване на демокрацията. Пристига от Германия един германец собственик и търси по име в село Шишковци един производител, от който той е закупувал с тонове ябълки от нея. Но сега намира сина му, този производител го заминал, както и бащата на германеца заминал. Намира го, всичко разбират се, но липсва градината. Малък елемент. Малък елемент в градината. Той сорт има интересна съдба. По-сладък ли е? Какъв е той? Сладък е, много ароматичен, с дъх и трае от ябълка до ябълка в мазейни условия. Горе по планините е най-добре той. Там е зимна. А ние решихме да я направим интензивна ябълка. Свалихме я долу в ниското поле в Пловдивската равнина. Тя не се подава на интензификация, защото пододава на къси клончета, които се развият по двугодишна и тригодишна дървесина. Наложи се да режеме повече и тя бояе, не пододава. А отгоре тя има ли? Всичко стана летна. Аха, стана летна, да. Щото горе малко е температурата, светлината и така нататък. И тя е зимна ябълка. А тук стана летна. И какво направихме? И свърлихме от стандарта, българския стандарт. Господин професор, мислил съм си, онзи ден в Министерство на труда и социалната политика си говорим с един от заместник министрите и с министъра след това. Ние даваме на нашите пенсионери нали, за великденските празници 40 лева, даваме за Коледа. Питам, ако ние на тези пенсионери му в подходящите условия, там където живее той, му подарим подходящи овощия, даже да му ги засъдят и да му дадат правилност на действие, ето ти една ябълка от тази, на друг черешка, на друг праскова, на друг или няколко от тези вида, то ще е много по-добро, отколкото да му дадеш 40 лева на този човек. Защото той ще има даже и за прехрана, т.е. и на децата си, и на себе си, плодове ще има. По същия начин можем да процедираме и с зеленчуци. Т.е. но ето един златен български сорт. Помислите по този въпрос, ние да го прокараме. Аз съм мислил по този въпрос и мога да ви кажа. Ние се опитахме по някакъв начин да унищожим древните производители. Направо ми разкатахме фамилията. Тези 50 000, които са. Да, да, да. Аз имам едно доклад, че мога ви го предоставя да видите, но не видя бел свят да се вика заради това. Защо? Тия стопани, ние им служихме сега еднодневни договори. Так какво ли не е още? Той трябва да е два пъти счетоводител, един голем икономист и накрая агроном. Три специалности трябва да има. А горе в планинския район той има да каже 15-20 декара. Около него трима пенсионери ще си изкарват прехраната. И ако той изкара 30 000 лева производство, да, ли,
Какво ни пречи, ние до сега видяхме тия еднодневните договори са голема спънка. Mm-hmm. Знаете, и гонят по тех колко си искат. За големите производители не говоря. Говоря за тези до 50 хиляди. Искам да съм конкретен. Значи, тия хора, ако има... До 50 хиляди... До 50 хиляди, да отпаднат еднодневните договори. Ага, ние говорим за тези, които продукцията им е до 50 хиляди лева, да. Която не се реализира поде. Да, така. И точно тя охваща тия хора, които казвате. Защото ако има такива, всеки ще се регистрира от тия, който е от 10, 15, 20 декара като земеделски производители. Да. И тия хорица с 40 лева, дето казвате, те ще получават някакъв приход. Да. И този приход, ако не са ти издевателства на тех, те ще могат да живеят и ще допринасят и за народното стопанство и за всичко. Това е голема спънка за тех. Тук това трябва да се премахне за тези до 50 хиляди. Не говоря за регистрираните по ДДС. Е, това е вече и вече да. Това са различни да. Неща. Та те покриват тия неща, които казвате и ще обхванеме една трета от българската земя горе планинската, която съм е гледал. И ще накараме голяма част от тя да се върнат в родните да. Си места, защото да. Ще има препитание. Има поминък, има сигурност. Абсолютно. Това е много важно да е. Тия хора, даже като... може да помислим какъв тип субсидия на тях да им се даде, на тези много дребните, така. Субсидията може да бъде във вид на овощия, във вид на помощи за самото... И дори и държавен фонд, там е повече държавен и фонд. И това може да е. Става въпрос, ако той е човек, дай си Боже, изкара 30 000 лева. Да. Ние сега го облагаме 10%, значи 3 000 лева трябва да даде на да. Държавата като данъци. За да не ощетяваме държавата, не може ли на него мещо да е там 10% ли беше така, беше 10% по памет говоря, вместо тия 10% да сложиме 12% и това, което прибираме от тия договори, да си е влезнало тук стандарт. И да бъде и да не се занимава лесно човек. За отчетоводяване, а не и лесно за реализиране. И той ще го обяви. Той човек е поначало честен човек. Да, да. Ако можем и се умееме да облегчиме хората, ще видите колко земеделски стопани ще дадат сега по памет 160 или са 170 такива под хиляди, под 50 хиляди лева. Те ще станат много и в хазната ще влезе повече пара и много повече хора ще се облагодетелстват от това, а полза ще има народното стопанство. Това е ход за мен много силен. Икономически, гледам го, икономическия ход ще е много силен важен. Ход. Но е много важно да го вържеме с това, че там той, ако иска да вземе 5 лева субсидия, 500 лева субсидия, 1000 лева, само и единствено, ако я има в стратегията, ако тези овощия са в стратегията, ако да. Климатично, почвенно той попада, попада в тия неща. Без почвен анализ няма субсидия. Така е. Защото да знаеш къде ще попилееш дравчето. Тия пари. Именно. Второ, на тези, които произвеждат, казвате, 30, 40 хиляди, 50 хиляди, организирано изкупуване на продукцията на тази, която те не могат да реализират. За да може да им се допомогне на тези хора. Да се запази за производител, за да следващата година. Да се запази година. Като производител, а не да го унищожим като производител, а после как се създава този производител? В Китай, да. Село Ниша, там където бех аз от 99-та година хода почти всека година до Китай, до 2013-та, там е така. В селото има пункт, голем пункт, в който се получава специално за зелето беше той. Там отглеждат зеле, друго не може да се отглежда по долината там на една рекичка. И казват така, Хуан или Джо или кой да е, на 12 април трябва да докарат толкова тона зеле. Той си знае и си докарва. Другия на 14, на 15 и тия го изпращат за столицата.
Те си имат превозите, всичко. Защо да нямаме организирани такива бази и ние тук? За тия дребните производители, не за големите, големите си поемат. Дребните производители, всяко населено место трябва да се покаже, зависи от населението, такива бази. Тея бази вече си организират търговията, къде ще го продават и знаят. И Джо знае, че ще трябва да засади зеле, което да получи 10 тона. Не само това. Зелето на него му се казва, това ти е сорта. Да. Поливаш го по този начин. Дава му се семето, дават му се препаратите, дава му се всичко. На него му се казва, труда си дай вътре. Ако ти не си дадеш труда, плащай. Ако обаче произведеш, плащаме. Така. И субсидията да бъде в изкупената продукция, както казвате, на килограм. Да. Защото той го е произвел. Ако държавата няма възможността да организира в вид на сдружение, би могло, достатъчно имаме училища. Достатъчно имаме старчески домове. Да, имаме, вече транспорт, да, знаят, са обвързани. Имаме, да, социално слаби, ако щете, или други такива. На всички тези може да им се даде, помогне и организира. Обаче, сигурно е по-лесно да не го мислиш. Дай му една помощ. Го пушни, да, остави да производителя, той сам да се справи. Така. И тези по-слабо, как да кажа, без хъс хора, да го кажа, защото не всеки има желание да бъде голям производител, тези с по-малките производители се обезверяват. Обезверяват си, губят интерес, така, и пропада. А така, ти му даваш дравчето, даваш му указанията. Той ще каже на другата година, или след 2-3 години, искам още, хареса ми. Имам възможност, ще помогна. Ще взема от съседа толкова земя, дайте да напълним, аз съм способен. И като го виждаш, че работи, ти си му дал и технологията, дал си му и семето, дал си му, де се казва, авансово всичко да... Разбира се. Той накрая ще получи. Да. Това е. Много е важно това да използваме световната практика в тия посоки и то бързо да се ориентираме. Ние сега, имаме... Ще ви кажат, да. Извинявам се, ще ви кажат от нашето министерство, че абе, вижте, за старческите домове няма проблем. Щом има продукция, колегата може да я даде. Ще я даде на колко? На 12 стотинки. Ама да закара еди къде си това, да кажем, у Панчарел. Той докатото откара, тя едно ще се развали една част, другата, като му платят по 12 стотинки, той излиза се едно е дал помощи. Това не става. Не става това, тука, но... Тук в имаме... това трябва да бъде намесена също и държава. Трябва. Знаете, уважаеми зрители, че сега ще ви покажа, ето това е вестник Десант. Сега, в средата на вестник Десант имаме за българите производители на ракия. Ракията се е произвеждали още в древни векове. Това е българска и практика, и традиция. Този вид съхранение на традицията, благодарение на Валери Симеонов, благодарение на Националния фронт за спасение на България, я има. Защото няколко големи монополиста бяха решили да я ликвидират. По същия начин е станало с овощарството, господин професор, да се ликвидират дребните и да се унищожат. Познайте от пръв път от какво се прави ракията. Тази ракия без овощия не става. Е, става, ама при монополистите. Там те са видяли плодове, колкото са видяли на Марс питейна вода. И спасено е производството на ракия. Сега трябва да спасим дребните и средни, и малки и средни производители на овощия. И нищо не пречи. Както съседни държави, да не им правим реклама, са направили така, че да си узаконят, рекламират цели региони с производство на съответната ракия. Обаче, аз предлагам сега професора да каже.
марката. Може ли няколко думички, професоре? Как най-некачествената продукция, както си говорихме с господин Димитров одеве, тази продукция, която е близо 20% от, нали, от, отпадна. Отпадна, което. Отпадна, ама тя пък може да бъде от нея да се извлече сериозен доход, да се извлече реклама за това. Да. Как се направи? Юго-Западна България има и един Винпром, село Граница Кюстендилско. Той Винпром произвежда ракия, сега в момента бутилира за Норвегия, доколкото знам, но освен тех могат да се направят по-малки казани, маркови казани, да се използва, например, преди известно времето, 30 години, може би, и повече минаха от тогава, имаше една делегация от Кюстендил, отиде в Испания. И там на тех им казаха господин Клечков и Миланов, нашия професор беше с него, дайте ни есенция от Вилямова масловка, крушата Вилямова масловка. Вилямовата ракия е с такъв бананов вкус, дъх и е много пивка и приятна. Тя е маркова ракия. Може да се направи не само от Вилямова круша, и други могат да се направят такива, които да се използват. И това е възможно. И могат да се направят такива казани. Сега вече за акциза, за другите неща не съм запознат. Има си ред как да се пусне един казан, какво е, що е. Там малко е по-друго. Едно време, на 20 години, 20 и няколко години, бях кмет. И първата работа, която създадох, аз съм го казвал на моите колеги, беше да възстановим казана. Да? Възстановихме казана. И създадах след като възстановихме казана, извинявам се, тогава дръвчетата станаха полезни. Не. Станаха необходими. Нямаше дом, който да не насадиха си кайси, насадиха си праскови, насадиха си сливи, насадиха си ябълки, защото ставаше много интересна ябълкова, но крушовата ракия беше някакъв уникум. Вие сте прав, професоре. Всичко това е и поминък, това е и търговия, това е реклама на региона. И може да се направи по-масово, за да може и да се защити марката и да се реализира навън. И това е най-вече от така по-некачествената продукция, която не може да бъде продадена като череша, примерно. Черешова ракия от тези, които нямат търговски вид. Да. Крушова ракия от тези, които нямат търговски вид. А пък, дай Боже, ако тръгнат марката, тогава върви цялата продукция за това. Така ли е, професор? Да. Ето нещо, което и обществото го иска, и ние сме го направили като съхранение на казаните. Сега ще дам дума на Любо Димитров, за да може да и на професора, че в рамките на 2 месеца ние ще помогнем, молбата ми и те да помогнат, да направим тази стратегия на овощарството. Да оженим овощарството с науката, която в момента е също неглижирана в селското стопанство, да я ангажираме с субсидиите с фонд земеделие, да има правилност на субсидирането. Тези казани и производители, които ние си произвеждаме, да се види в кой район каква овощарска продукция ще благоприятства и ще бъде добре за развитието. И оттам вече да се търсят и съответните ракии. Така ли? Съответните реализации на продукция. Сега обаче към Димитров. Дойдохме до съхранението, обработката, това, което на вас ви липсва. Как да съхраним, как първо да транспортираме, да я оберем продукцията, да я транспортираме, да я обработим, да я съхраним, даже опазим. Така, как? Ами, тук вече въпросът е до технологиите. Трябва повече високи технологии да се използват в... Може ли да покажем на зрителите първите две таблички? Какво виждаме тук на тези две таблици? Ами, тук да сме точно за изменение на световните тенденции в търговията. Как протича, нали, средния годишен ръст на количествата и средния ръст на стойностите. Колкото повече увеличава се количествата,
в голяма част от тях стойността на продукцията пада. И да се видят... Пада заради некачественост на продукцията или пада, че се концентрира за реализация в един район и тогава този район прегрява от стоката, а би трябвало да се търси по-широк периметър на реализация. Така ли? Така, да. Или по-завършеност на реализацията? Може би тук вече се променя, нали, вкусовите качества на и търсенето на продукция на световен мащаб. Конъюнктурата. Да. Като... Професоре, да добавите нещо по табличката? Аз табличката не съм я разглеждал. Сега я виждам. Това, вижте, това периодически се променя. На вкус и цвет товарищният. Разбрах. Дайте другата табличка сега да я видим. Тук са плодовете глобален внос, като как се променят в годините. На първо място, кое е било и през 2008 и до сега 2017, примерно. И тенденцията е? Тенденцията е, че се променят драстично вкусовите потребности на хората. В такъв смисъл имам, нали, искам да кажа, че хората, т.е. тази стратегия, дето трябва да се мисли в глобален мащаб и да се реализира, нали, локално. Мисли глобално, действа и локално. Нали, това е основно правило. Точно така е. И тук, нали, въпросът е всичките ние тези плодове, основни, които произвеждаме, не са актуални, така да се каже, в този световен пазар. И от тук трябва да се тръгне. Анализ на бъдещото търсене, да кажем, след 7-8 години, искате да кажете, тенденциите на база по... това да го обслужим. Така ли, да се почне да се мисли. Кое може да направи този анализ на световната търговска потребление? Ами има, да ви кажа, доста тук специалисти провеждат се. Може би не е толкова афиширано. Земеделските производители не са... Анализ, който е необходим и, и към стратегията, търговски анализ. Стратегията. Така, може ли следващата снимка? Какво виждаме тук? Ами тук имаме една машина, това е една от най-модерните машини за бране на плодове. Примерно в Щатите използват от 110 години използват механизирано прибиране на плодове. И е патентовано, нали, от тогава. А ние също сме има една снимка стара. Имаме ли тук такава машина в България? Да, тук има една, значи такива машини. Балкан на Велио Бляков. Да, Две машини има в Европа, такива само внесени. Така. Едната в Испания, едната в България. Каква е стоеността на една такава машина? Ами около 400 000 евро е. Каква е производителността? 120 декара на ден. 120 декара на ден? Да. Степен на работа, качеството и на работа? Еми, за промишлени, нали, нужди е перфектно. Няма, нали, аналог. Няма аналог. Няма как да си го позволи, нали, някой малък стопанин. Момент. Като казваме 120 декара, къде е най-малко, така, с колко декара най-малко може да влезе и си струва? Примерно в една градина, да кажем, 10, 15, 20 декара. Ами... Ще загуби да влезе. Да. Така. Ми 100 декара нагоре, примерно. Тоест, тук говорим вече и като се направи стратегията да се търси тип комасация. Не само комасация. Комасация да може няколко стопанина. Примерно в една община стопаните да ползват, да могат да си закупат такава машина и да я ползват. Така, покажете следващата снимка, моля ви. Какво виждаме? Това е за система за защита от осланяване и от градушки. За осланяването. Да почнем от там. Как, тоест, ранните слани говорим, или късните слани говорим, успяваме да ги по някакъв начин... Я професора по-добре да... Това е по-запознат. Сега, едно е слана, друго е мраз. Когато температурата падне до минус 2 градуса, водим за сега, че е слана. Да. От 2 градуса нагоре е мраз, измръзва всичко и няма да се занимаваме с нищо. Проблемите въобще не вълнат. Но до 2 градуса, минус 2, можем да подействаме. Тук трябва да използваме инертни материали, основно бали слама, напоени с вода и да се запалят с горелки, оросяване, вентилатори,
газови уредби, вервам, че по-нататък ще излезат и другите. Снимките, да. Там, но там става въпрос за промена, да кажем, от половин до 1 градус на температурата. Да. Ако температурата е минус 0,5, 0,1 градус, може да пострадат много малко цветове. Да. Може да изиграе дори положителна роля само да. Това. Но ако температурата падне повече, не може нищо да се помогне. Ето, за тия моменти ние правим наблюдения през нощите. Обикновено това се случва от 3 до 8 часа сутринта. Некъде към 6 часа най-често в региона на Кюстендил падат сланите. Сега института така е създаден на мъртвата точка на института и ако има слана, ако има лошо време, ако има ниска температура, ако има висока температура, всичко е там. Сега обаче, за малко да прекъснем предаването, за да видят зрителите нашата реклама и от смразяващите думи на професора, предлагаме да се възползвате от нашата реклама и след това продължаваме не за сланите, а за възможностите на българското гощанство. Така, продължаваме. Моля да покажем следващата снимка. Какво виждаме тук? Това е склад съхранение, за съхранение, да. Преработка на... Подохранилище. Това ли ви трябва на вас на първо време да се обедините да, е на вас? Основно. База, така наречена. Ако я имаме тази база, дори и малките производители, тези, които имат малко продукция, могат да си я вкарат, да си съхранят. Да. Нали? Така да разбирам. Да се сортира, да се пакетира и да се калибрира. От нея да, точно да се калибрира, защото в зависимост от пазара и в зависимост от търсенето и предлагането да излезе. Защото като дава някой 7-8 евро за половинка българска череша кюстендилска в Виена, той иска да е нещо значимо, вкусно и голямо. Колко струва такъв тип база, за да обслужи вашите 1000 декара на вашето сдружение? Ами, милиони. Милиони ще струва. Милиони. А, професоре, може ли тази база да се използва по някакъв начин целогодишно? На първо време, когато черешите са, след това да видим друг вид продукция, която да се обработва? Да. Така е. Тези бази се използват целогодишно. Първо започват с ранните плодове. Череши, ягоди, малини, които може да има и цех за дълбоко замразяване към нея. Може да бъде само леко охладено от плюс 1 до плюс 3 снижени функциите на плодовете. Ага. И това всичко е един комплекс. В Кюстендил има такова место, което е с газ, с ток, с вода, с всичко и площа е осигурена. Ако се намери инвеститор, който би трябвало според мен да е държавата под различните фондове и форми, можем да направим уникално място за съхранение на плодовата продукция. Дори и зеленчуците там, и картофите могат да отидат, и зелето може да отиде, и марулите, дето се казва. А ябълката може да се съхрани от септември до лятото. И това ще се самоизплати. Това ще се изплати много бързо. И тогава тия делове могат да се прехвърлят на тези вече сдружения под формата на акции и друго. Земеделските производители, както казахте, тези по-малките, също могат да държат там продукцията си. И във Франция е така организирано, виждал съм, и в Германия, Австрия също. Така че опитът е направен. Тук съвсем близо при нас Таково, град Таково в Сърбия, има едно преработвателно предприятие за джусове, сокове, таки и други производи, компоти и други, което е свързано направо с производителите. И то кореспондира с тех. Това ще се случи с всички наши предприятия. Такива. После ще отидат към тех. Там ще са
и агрономите и специалистите, които ще дават указания, също и препаратите, но всичко това трябва да се преживее. Не можем да с магическа пръчка да го направим. Трябва да започнем. Ето защо предлагам пак Кюстендил да е първия. Ние винаги сме били пионери на всичко. Първото място, откъдето се почне, за да се види. Сега, има направени много подохранилища около Пловдив, Кричим, други и големи и малки, но всеко функционира като частно, като самостоятелно, по различни направления и гони самите интереси. Тук трябва да е основният интерес да се запазят земеделските производители при трайните насъждения. Една година може да нямаш успех, другата да имаш, третата да си с много високи резултати, да може тия стопани да преживеят тези периоди. За да останат, да го съхраниш като производител. Това е много важно. Никой не се е замислил за това. Всеки вика, бе, що пропадаш, пропадаш. При трайните насъждения това не може да стане. Трябва да сме наясно. Той е производител, трябва да го запазим за следващата година. Да е не просто да оцелее, а да го запазим производството, градините да са в подаващо положение, да може той следващата година да е реален човек. Да. Реален производител. Ще успееме, но то ще мине дълъг, по-дълъг период. Ме ми се ще този дълъг период да го скъсиме, защото е възможно. Трайните насъждения, те имат цикъл на развитие, а това е производство, което може да се скъси, къс цикъл, да се направи и да започне да функционира и да даде тласък напоменъка на всички. Земеделието не е вадило от две национални катастрофи, ще ни извади сега. Абсолютно сте прав. И ето сега тук, как си го записах, тук си го говориме, една идея. Защо не вид индустриална зона? Ние правим държавата индустриални зони и казваме на производителите, заповядайте тук да направите заводи. А добре ли, ние имаме в момента производители в Кюстендилската долина, цялата и съседните големи общини, ами, това е благодатен район. Какво пречи да има плодохранилище, транспорт за транспортиране, защото не всеки има машини, прибиращи машини, няколко такива големи, ако се налогат, да обслужват, калибриращи, пакетиращи, ако щете малка линия за сокове, ако щете казани, които да има възможността продукцията, обществени, които тази продукция да бъде обработена и да не бъде изхвърлена. Агрономите да са там, на заплата, на консултация, на препоръки, научните звена, институтите със своите пряко. Задължително пряко участват. Самите производители участват пряко в препаратите. Не какви да са, да подлъжим стопанина, да му сложиме какъвто и да е препарат и да унищожим дравчетата. Ето ти една индустриална зона. Тази индустриална зона, сега държавата отделя пари. Какво пречи? Да предложим да се насочи, да я има индустриалната зона и в нея хората, тя е не обикновена индустриална зона, тя е оцеляваща. Тя оцелява, по този начин ще дадем възможност да оцелеят производителите. Ами, айде да го кажем, професора го каза, това няма да го повтарям. Но едно оцеляване пък на тези производители, то е и здраве, бе, драги зрители. Този човек, който го спасиш продукцията и изкарва някой лев, той е здрав, той работи, той копа, той се грижи, той има куража, живее по-добре, по-малко харчи за здраве, по-дълго живее. Ами, държавата след това, като се грижи за него и налива луди пари за здраве, да го държи този човек, що годе, нали... Витамин. Да, в такова състояние. Демографската криза. Преди малко професор е казал. Ето, човека, специалист в овощарството, чудесна рецепта дава за демографската криза. Ако има такава индустриална зона, която да гарантира, че това, което произведеш, ще можеш да имаш рафтове за съхранение, нещо си там за преработка, обработка, калибриране, всичко, което се продаде, другото ти се дават идея какво да го правиш. Ти тогава даваш
шанса на този, който иска да е свързан с земята, да стъпи здраво на земята, да не мисли за неща, които не разбира. Той не е агроном, да му се помогне. Той с препарати... Не е счетоводител. Не е счетоводител, не е икономист. Там му се подсигурява транспорта, няма транспорт. Подсигурява му се транспорта за 5 дни да му се превози продукцията, праща си я, съхранява си я, има си там съответните рафтове, номерчета. И, както каза професора, бързо ще се изплати. Защото една ябълка по време на беритба е примерно 1 лев. Ама, като му дойде времето после, след 3 месеца, 4 месеца, тази ябълка си е паричка. Той ще плати малко за съхранение, ще изкара повече пари, ще има коража и желанието другата година да каже, искам още дръвчето. Пример. Да, това са форми на организации. Има и други форми, които може да друго предаване да ги засегне. Да покажем сега следващата картинка. Какво сте ни донесли? Какво виждаме тук? Това е борба при осланяване и... Как се борим? Дъждуване. Дъждуване. Дъждуване се води и... А с дъждуването няма ли да засилиме студа в случая? Е, не, леда го... Е, професора ще го обясни. Професор, водата, когато преминава от едно агрегатно състояние в друго, отделя температура. Тази температура съхранява плода. То оледява, но от вода преминава в лед. Когато преминава, тя запазва. Но се получава такова обледяване и виждаш градините, когато така си пръскал, като... нещо, дворци от бъдещето. И първо ги съхраняваш, казваш, и да. После колко време горе до изда? Да кажем, ранните слани, то са опасни за цветчетата, за в момента за дръвчетата да не останат без плод. Обаче, късните слани, те пък за прибирането на земеделска продукция, кажем, зеленчукопроизводство, там каквото е. Сега, сланата действа различно. Ние отдеве не го доразвихме да. Този въпрос. Тя може да порази тапетната тъкан под плода, може да порази плодника, може да порази прашника и така нататък други органи. Имали сме случаи, когато клонката преди пъпката, тук да. Клонката е... Избръзнал. Ага. И няма връзка нагоре. Да, да. Има една методика на Сувальова, се казва, по нея работим и определяме процента на загиналите плодни пъпки. Могат да се спасят дръвчетата? Дръвчета могат да се спасат, аз говорих от 9 за това, до минус 2 градуса, ако намалим половин градус и нещо повече, защото при 1 и 2 много от цветовете на лошите видове загиват. Да. Но не при всички. Сега трябва да имаме предвид, че може останали 15, 20, 30%, което е за костилковите и 10% за ябълката, може и реколтата да е нормална. Да, не да. Е проблем. Имали сме много случаи, казваме 60% измръзнал. Това са 100 пъпки отворени, 60 са загинали. Да, да. 40 обаче са останали. Овощното дърво винаги се запасява с резерви. То има повече възможности да. Биологически. И при едно 40% то може да си даде нормален добив. Второ, даже по-вкусен добив, защото ще имаме по-малко. Може да е по-едър. Да, по-едър да, или по-сладък. Зависи как е запасено от миналата година. Затова някой не виждат процесите, които след беритбата на черешата настъпват, формиране на цветове и друго, и запасяване с хранителни вещества. Това е мощта до съвтежа по-късно и плододаването. Да. До тогава така е мощно дървото, така да си изразиме народно. По-наво да, да, е малко да, по-другаче. Да. Така, моля следващата снимка. Тук какво виждаме сега? Тук виждаме една машина, това е българска, в Кюстендилския район е използвана. Може би сте я виждали, аз не съм я виждал. За прибиране механизиране да от 1962 година. Сега, това е машината на Велио Беляков, професор, доктор, директор на Пловдивския институт, механизатор, който създадаха заедно с Живко Русалимов
серия Балкан 1, 2, 3, 4, 5 и повече, това мисля, че е 6. Те са на принципа на вибрацията. Отдолу е пътището, отваря се двустранно, от двете страни е машината и с вибратори се клоните или стъблото се разтръсва и спадат плодовете. След това се слагат в контейнери, отиват се, измиват се продукцията, подходящо е за череши и вишни, се прибират сливи, също се прибира с него. Тук искам само да кажа, че нали, още преди толкова години са, хората са започнали да се занимават с механизирано прибиране, а ние сега сме още в преисторическата ера. Ръчно събираме и въобще нещата са... Не се ли увреждат самите плодове така по този начин? За съжаление, плодовете една част се увреждат, повечето не. Това се използва специално за продукцията, да се използва за промишлени цели, да, за преработка. Сега, освен вибраторните, има с гребенци и вакуумни. Да. В момента се използват забранена маслини в съседите вакуумни помпи, които също засмукват плодовете, да, и с такова събират ги събирателно. В Кюстендил, в Драговищица, едно момче си беше закупило, да, такава машина. Вероятно, повечето са ходили, да са я гледали, видяли. Има ефект, според мен, те се наложат и без механизирана беритба в бъдещите няма да можем. Да, да. Но освен машината, той трябва да са пригодени и дърветата, трябва да имат височина на ствола 90-100 см. Разстоянията между тях трябва да са 5-6 метра. Да. Тук не може да говорим за интензивно. За интензивните има други машини, които са по-другачи, да, устроени. Такива на големите наклони не могат да работят такива машини. Ако кажем, тук, ако кажем сега на зрителите, ще им е интересно. Драги зрители, както сме се наточили ние срещу бюрокрацията и администрацията и направим заедно с вас едно предложение. Администрацията по време на черешобера на бригада. На бригада. Абсолютно. Който откаже, няма да е администратор. Да, който да не работи, как... първо да види как е. Да. Второ да се наеде безплатно с череш. Да. Трето да бъде в полза на обществото, за да може парите за череш, на черешите на хората да им излезат поне левче надолу. Така че, какво ще кажете, професоре? И четвърто, административна беритба. И четвърто, научи, накарай да работи този мързаливия, той ще те научи на акъл. Те ще дадат много предложения. Ще дадат много пари. И пари ще дадат за машини. Ще дадат. Те са опасни. Така, да се върнем сега още веднъж на снимките. Какво виждаме тук? Тук е сортировъчна линия за плодове. Ръчно сортиране. Като поточна линия. Да. Тук... Това е също машина против слания. Слани. Тия газовите вече дето са. До 70 декара. Да. До 70 декара. А тези са стационарни. Да, това всеки ден ли се прави? Не. Когато сме примерно 2 градуса... Вижте, слоните, да, падат от 3 до 8 часа. Аз го казах от 9. Сутрините, когато вече очакваме слана, се включва една такава машина и тръгва да обхожда по редовете. Ага. Дълбочина до 70 декара може да охване. Но на 20-та минута трябва да се върнеш на първия ред, за да може да запазиш температурата по-висок. Така. Тук това е, нали, малко технологията да също има към тех... метеостанции и всичко това автоматизирано може да го прави, да, тези стационарните. Имаш си на место метеостанция, не е скъпа, тя като падне температурата под 0 градуса, си включва автоматично системата и, нали, хората вече го ползват на запад от десетки години. България имаме ли го? Имаме го, да. Колко декара обслужва една такава? Стационарните са около 10 декара обслужват. Една? Една. Колко струва една такава? Ами около 11 000 евро. Колко консумативи има, които ами, са необходими? Тук при тях е проблема, че тя работи с пропан, с чист пропан.
Така. Който е малко по-скъп, защото ако е пропан-бутан, той замръзва при ниските температури и не може да работи машината. И оправдава ли се? Напълно се оправдава. Примерно в Кюстендил последните две години, като имаше слона, една машина за примерно за 10 декара ще се изплати, даже и ще остане. Браво. Така, дайте следващата снимка. Какво виждаме тук? Тук е противградушка конструкция. А, как са градушките там в Кюстендил по принцип? Без, т.е. имаме си система за борба с градушките, но да кажем, в последните години... Тя не обхваща Кюстендил, по принцип. Защото не обичат Кюстендилска област ли нещо? Ами, явно. Защото има малко площи. Какви са щитите там? Тотални. Тотални. Такава система колко струва за това за ябълки ли? Какво виждаме тук в случая? Ами за интензивни насъждения, по-ниски, нали, като... И? Ами струва някъде около 5000 на декар. 5000 лева. Скъпо? Да. Скъпичко. За многократно използване, т.е. Да. Следващите години може. Да, тя се... се навиват и се запазват. Това може ли да бъде използвано след това при гроздовер за пилци и други? Да, да, да. Т.е. може да бъде комбинирано? Тук тя се е комбинирана и за слона. Отгоре се сменя само плътнището. Сега за слоните се слага друг вид покривало отгоре. Uh-huh. Отделно после за дъждовете се слагат пък найлони и пазиш от напукване. И става един вид... И пазиш страшно много, нали, от рисковете. Да. Като... Независим ставаш. Да, подобно да. На оранжерийно овощарство. Да. До някъде, нали, в груб вариант. Така, какво виждаме на тази снимка? Една сравнително ефтина машина за прибиране на рекота на такива по-малки стопанства, дето мога да се използва. За череши ли? За череши, за сливи, да. За ябълки, за всичко, да. Сравним от тази и другата с плътнищата, които видяхме, коя по-щади продукцията? Ами, продукцията не е толкова проблем, защото при ръчно прибиране, особено, нали, работниците, които работят от малцинствата и няма много голяма разлика в машината. Да, машината и това, дето са набрали те на ръка, като... Тази машина каква производителност има? Тази машина има около до 10 декара на ден. Значи колко човешки сили е тази машина? Нали знаете конските сили при автомобилите, тук човешки сили, колко за мен? 10 декара да обереш. Са 500 човека. 500 човека ги на заменя. На ден, ако искаш да обереш. Ги заменя. Да. И колко струва тази машина? Тази машина струва около между 40 и 50 хиляди лева. Тя абсолютно се рентабилна. Да. Добре. Тази машина, колко е производителността на ден? И какво е качеството? Колко остават поклоните неприбрана продукция? Ами ако е подготвена градината за механизирано прибиране, над 90% е събрала. А при черешите обаче имаме, не всичко върви наведнъж. Тя може ли да се събира само това, което е озряло, да, пък да, след това напълно, да се мине? Да. Тя може. Си минаваш по реда, кое дърво е готово, си го прибираш, което не е, го отминаваш. А самите клони също въжат? Или там не чак толкова може, няма как да... Става въпрос, като вибира, падат тези, които са озряли. Едно от изискванията тук е да се ползват при сортове, които не разкъсват между дръжката и плода кожицата, за да остане плода здрав. Такива сортове са волско сърце, хедерфингерски и много други има, които могат да се използват за такова механизирано прибиране. Той хрущялката и волското сърце горе-долу... Не, те, волското сърце е полски сорт, който като вибриране не пада без да се къса. Той и бинга, вана, т.е. и той пада, защото къса е дръжката и лесно. А хрущялката става ли за такъв тип прибиране? Става, но некои от сортовете... Но... Има и друга технология, примерно да? Сега... Напръсква се. Продължете нататък. Примерно, те се прибират отзад в един контейнер във вода, който е охладен и директно се прибира. Това е същата машина в друг изглед.
А така. Това е тези, дето са с... Да. И е директно е оттам... Това е за ябълките в, в случай? Еми, за ябълки, за малини, за, за всякакви плодове. Такива в ред. Пак за промишленост след това да. Обработване. Ето вече е един голям цех за преработка на и сортиране, да. И калибриране на плодове. Нали, дук... Какви плодове този цех може да калиброва и така сортира? Ами, то зависи от плодовете, така са и машините, според... Череши има ли? Има, да. Може да, да калиброва и череш? Да, да. Може череши, ябълки? Ябълки, сливи, праскови, да, всичко. Браво, браво. И въпросът е, тук трябва да, да е съобразено с продукцията, която се произвежда в района. Да. Нали, за да има капацитета. Сега ние ще направим някаква и целият район там, кой ще се караме или кой да си вкара продукцията. Нали. А, този... ето, ето тук е въпроса. А, който участва вътре, може да бъде по участие, нали? Да. Той има предимство. Да. А, или а, поканват се и другите да участват и тази сортировъчна голям, този голям цех може да бъде увеличен с модул. Да. Нали? Вижте, когато държавата реши да удари рамо, да спаси производителите, да спаси изобщо овощарството в случая, то може да се случи. Така, вървим към края на предаването. Моля за няколко думички всеки от вас да каже и да си дадем задачите за следващия път, защото това, което вие предложихте, е много необходимо. Конкретно за стратегията, конкретно за това как да спасиме българските овощари, производители и как да им помогнем да си намерят и пазар. Така. Кой е първи? Ами аз мога да, да кажа, нали, на всички земеделци, че трябва да се обединяват, да обединени сме по-силни, чува се думата. Това е, нали, основното, първото, първата стъпка, която трябва да се направи, да сме обединени. Това е, както казваме, Производство спасяващи. Да. Са иначе сме обречени, направо сме, да, обречени. Професор. Аз ще допълна. Не само земеделците трябва да са обединени, производителите, а трябва да сме обединени научните работници и производителите, за да получим онова, което искаме да има на нашата трапеза. Аз ще ми е много интересно да споделя така с вас конкретно. Те дадоха много добри предложения. Студио, но когато сме в студио, лесно всички вие може да ги чуете. Следващия път ще бъдем още по-практични в предложенията си и практически насочени. Но мисълта на професора за райони, където да се препоръча какво да се гледа, какви сортове, какво да се направи, може да го направим пред вас, заедно след това тази стратегия да я оповестим. Защото друго е той да дава съвет на един човек, двама, трима, на ден, през ден. Друго е, обединявайки се всички желаещи, искащи да чуят една стратегия, подготвена от него и от неговите колеги, където да се подготви тази стратегия. И тогава вие да не допущате грешки, да оцелеете. А, необходимо е обаче помощ на държавата, за да може тези бъдещи тип индустриални зони, обработващи, преработващи, дава възможност на всички вас да спасите сегашното си производство, да му вдигнете приходната част от един същи труд и да дадете да даде на възможност на всички вас да поискате тази помощ, която ви се полага. Особено за малките производители, както каза професора, които така и така не получават. Как, малки производители, доколко бяха, господин Димитров? До 50. До 50 хиляди. Не, не, говоря за като декари или там, като дървчета. Стои колко хиляди са малки производители. Да. Благодаря ви, че бяхме заедно. До следващия път. Надявам се да сме ви били полезни и този път.